Гран при България Торн Спринг се излъчва благодарение на генерален спонсор Торн Спринг. Водата е живот. Под патронажа на Бойко Борисов, кмет на град София и гостоприемството на Столична община. Енергоспестяващите бойлери Дипломат серия Океан от Елдом Инвест. Камиони и автобуси BMC България. Вивател. Всички говорят. Вземете уникалната 6-камерна система Блик. Блик. Ние не сме артисти. Вие гледате Торн Спринг Гран при България, кръг от световното първенство за световната купа по силов многобой. В момента това ще е една от решаващите битки на най-силните мъже в света, които са в България, за да наберат още точки за класирането, за генералното класиране, за титлата най-силен мъж на света. За пръв път България има двама участника на такъв сериозен и престижен форум. И специални благодарности за подкрепата на столичния кмет Бойко Борисов, под чието патронаж ще се провежда състезанието. То също така е и част от националната кампания "Силните срещу дрогата" на Българската федерация на силовите атлети, която е част от Световната федерация на силовите атлети. Ще наблюдаваме битката между едни от най-силните мъже в света, както казах, които са шампиони на страните, от които идват. Първата дисциплина, в която ще премерят сили състезателите, е теглянето на автобус 11 тонен на дистанция 20 метра. Целта е състезателят да издърпа най-бързо превозното средство. Пръв Агрис Казелникс, Латвия. Агрис Казелникс е един изключително силен състезател, шампион на страната си. Много добре тръгва, уверено. Той е 150 кг и 11 тона не го затрудняват особено. Добро темпо за Агрис Казелникс. Тръгна с добър старт. Наблюдавате така идеална техника от негова страна. Къси крачки. Агрис Казелникс 27 секунди 41 стотни, много добро време. Втори на старт Золтан Забо, Унгария. Забо е национален шампион на страната си, най-силният унгарец в момента. Той успешно успя да измести Адам Дараш, който така, освен че е председател на Унгарската федерация, дълги години беше шампион на Унгария. Забо доста добре се представя на международните подиум. Както виждате, показва една перфектна техника, много бързо се придвижва по терена. Финал за Забо, 28 секунди 62 стотни, горе-долу една секунда по-слабо от постижението на Казелникс. И сега на старт Здравко Занев, добре познатия наш състезател Здравко Занев, който обаче ще има много големи проблеми с най-силните мъже в света, тъй като Здравко премина в една по-долна категория до 105 кг. Неговото лично тегло в момента е само 102 кг и определено неговото участие в случая може да се сравни с своеобразен подвиг, тъй като все пак той иска да покаже, че има място и в по-горната категория. Ако успее да направи добро състезание, Здравко автоматично получава квота за световното първенство до 105 кг, като имаме реални шансове за световен шампион. Времето на Здравко Занев е 43 секунди 79 стотни. В това упражнение определено личното тегло има много голямо значение, освен техниката, разбира се. Но все пак, като говорим за състезатели от най-висок клас, повечето са с доста голям опит и доста отработена техника. Ето сега на старт Тобиас Иде, един сравнително млад състезател. Тобиас Иде е ученик на Хайнс Олеш, една от легендите в силовия многобой. Добре стартира Иде, но може би малко по-бързичко може да се придвижва по терена. Характерните ситни крачки, но след като е набрал скорост автобуса, все пак можеше да ускори. Тобиас Иде 29 секунди 12 стотни.
Сега на старт другия ни представител Владо Ризов, най-силният мъж за 2006 година. Теглянето на превозни средства е една от любимите дисциплини на Владимир Ризов. Той така доста усилено тренираше тази година за участието си. Ако направи добро представяне, това ще му отвори много големи възможности и врати за участие на следващите кръгове за набиране на точки за Световната купа. Владо тръгва много уверено. Да видим дали ще успее да подобри времето на своите конкуренти. Владо Ризов в момента е 140 кг. Много добре подготвен. 26 секунди 48 стотни. Първо време е до момента за Владимир Ризов. Дано да остане първи и до края, но да видим какво ще направят състезателите след него. Както казахме, все пак това са най-силните мъже в света в момента. И сега на старт безспорния лидер в днешното състезание е Робърт Щепански, който е дългогодишен шампион по силов трибой, след като се пренасочи към силовия многобой. В момента е номер 1 в Полша, ученик на Мариус Позяновски, който, както знаете, беше многократен шампион световен. И Робърт Щепански 24 секунди 24 стотни, първо време до момента. На старт Яни Иликайнен, представителя на Финландия, най-силният мъж в Финландия в момента. Яни Иликайнен се цели към челно класиране в топ 30 на световните атлети. За сега добре тръгна, уверено. Все пак Иликайнен е 2 метра висок, 165 кг, най-тежкият състезател на това състезание, което доста го улеснява. 26 секунди 17 стотни за Иликайнен. И сега на старт Ервин Катон, един доста добре познат състезател. 2 пъти балкански шампион става Ервин в България. Един път на Обена 2002, след това в София 2004 година. Определено му върви. От тогава той така доста е покачил своето лично тегло. Ервин е шампион на Сърбия, един изключително силен състезател. 2463 секунди. И сега на старт Ярно Хамс, победителя само преди една седмица на 17 юни на Гранд При Холандия. Ярно Хамс 3 години подред вече е най-силен мъж в Холандия. Да видим как ще се представи той на прави някакви много странни грешки за състезател от неговия калибър. Подхлъзна се няколко пъти, което определено ще го забави. 27 секунди 300 за Ярно Хамс. 27.03. Вероятно това е пето място. Следващата дисциплина е добре познатата фермерска разходка. Пръв стартира Здравко Занев, тъй като се класира последен в предното упражнение. Тежестта е изключително висока. Две тежести по 150 кг или общо 300 кг. Дистанцията, която трябва да преодолее, е 50 метра за време. Има право да изпуска. Трябва да се включи в 60 секунди. Здравко Занев изключително добре се представя до момента. 25 метра. Отказва се. Това е достатъчно за неговата категория. Това е изключително постижение. Характерното е, че ще се изпълнява по двойки. Фермерската разходка. Сега на старт Сабо срещу Тобиас Иде. Както виждате, и доста по-тежките състезатели от Здравко имат сериозни затруднения. Малък инцидент се получи при Тобиас Иде.
Както виждате, изключителна тежест, един от уредите не издържа и се счупи. Хубавото е, че поне няма пострадали при този инцидент, което ще наложи Тобиас Иде да повтори опите си, след като минат всички състезатели, и с дисциплината ще бъде проведена поединично, т.е. състезателите ще стартират един след друг. Финал и за Забо, който успя да измине 25 метра. Както и за Тобиас, струва ми се тежестта падна. Сега на старт Агрис Казелникс. Агрис Казелникс е много силен на това упражнение. Латвийците определено, както и литовците, имат изключително силна школа последните години. Ето едно обръщане, което международните съдии признаха за правилно. По принцип обръщането е около колчето, което е доста по-сложно. Това разрешено в случая обръщане доста улесни състезателите. Добре напредва Казелникс. Да видим дали ще успее да се включи в тайм лимита и да направи пълната дистанция от 50 метра. Успя да я направи за 52 секунди 25 стотни. Първият състезател, който успя да премине пълната дистанция от 50 метра. Явно има някакви проблеми, въпреки всичко, с дланите си, явно скъсани мазоли. Но това е много сериозна тежест, дори и за такова международно състезание от висок ранг. Сега на старт Ярно Хамс. Много бърз Ярно. Почива на 25-я метър. Сега да видим дали ще успее да измине без да изпусне. Не успя. Явно така доста топлото време затруднява състезателите. Остана с 30 метра и 7 см Ярно Хамс. И сега на старт явно и той е имал някакви проблеми с дланите си. И сега на старт Владо Ризов, нашия представител. Владо Ризов няколко месеца вече тренира се с 160 кг и успяваше да измине на тренировка около 50 метра. Да се надяваме, все пак тренировката няма нищо общо с състезанието. Все пак той вече измина едно изпитание преди това. Но да се надяваме, че Владимир Ризов ще успее да се класира поне в челната тройка в това упражнение, защото той е едно от любимите му. Изпусна. Както знаете, състезателят има право да поднови опита си. Трябва в 60 секунди да се включи в дистанцията от 50 метра. Владо Ризов направи първите 25 метра. Сега да видим дали ще успее да избине още 25 метра. Тече в негов стил, подканя публиката за подкрепа. Успя да се изправи и да тръгне. Едно много добро постижение за Владимир Ризов, тъй като за пръв път на състезание се блъска с такава тежест. 33 метра, 95 см. Едно много добро постижение за Владо Ризов. И сега на старт шампиона на Финландия Яни Иликайнен. Финландците, освен че имат много сериозна школа и няколко световни шампиона, разполагат и с доста сериозни тренировъчни програми. Както виждате, Иликайнен почти не усеща тежестта. Ето така се пали публиката. Да видим, завърши цялата дистанция. 29 секунди 600, едно невероятно постижение. И сега на старт Катона. Катона е много силен на фермерската разходка.
2004 година, точно с една точка отне титлата на нашия състезател, който убедително водеше тогава Стоян Тодорчев, трети тогава остана Владимир Ризов, и то точно в фермерската разходка, където измина 1 метър повече. Определено доста по-силен е станал тогава Катона. Да видим какво ще е неговото постижение. 28 секунди 71 стотна първо време до момента за Ервин Катона. И сега да видим Робърт Шепански. Днешното състезание се съдейства от двамата най-титулувани съдии на Международната федерация: Илка Кинонен, който виждате в момента на екрана, и Марсел Мостърт. Един доста строг съдийски екип, който съдейства всички престижни състезания. Робърт Шепански, много добра линейна скорост. Направо може да се каже, че той спокойно тича с 300 кг. Първите 25 метра са преодолени. Сега се засилва, да видим дали ще успее без изпускане. Определено няма да има проблем. 25 секунди 31 и 81 стотни, извинявайте, първо време за Робърт Шепански. Поляка прави до момента наистина невероятно състезание. И сега повторението на опита на Тобиас Сиде. Както видяхте, неговия уред се счупи и той получи правото да направи опита си отново, след като почина, но явно умората има изкъсани мазоли най-вероятно, и остана с 12 метра на Тобиас Сиде в това състезание. Третата дисциплина в днешното състезание е кобилица с тегло 400 кг, което е доста сериозно дори и за състезание от този ранг. Както казахме, пръв Тобиас Сиде, защото завърши последен в фермерската разходка. Дистанцията е 25 метра и тези 400 кг трябва да се пренесат. Състезателят има право да изпуска кобилицата. Да видим какво ще е постижението на Тобиас Сиде. Световният рекорд е на Видас Блекайтис, който е пренесъл кобилицата на 25 метра за 14 секунди 75 стотни. Времето на Тобиас Сиде е 44 секунди 93 стотни, далече от световния рекорд. Сега на старт Золт Забо, Унгария. Унгарската школа, която също така доста сериозна. Унгарците имат около 50 състезатели и те, както и поляците, общо взето вече при тях този спорт е близо до култа. Разполагат с много сериозни състезатели. Забо, както казахме, в момента е номер 1 в Унгария. И това е едно от доста сериозно застъпените упражнения при тях. Много са силни унгарците на носенето на кобилица. Да видим как ще се справи Забо с тези 400 кг, които наистина са огромна тежест. Още 1 метър, да видим дали ще има сили. Не, просто не може да се откаже на сантиметри преди финала. За да се признае опита, цялата кобилица трябва да мине. Ето мина. Забо 60 секунди 28 стотни. И сега на старт Здравко Занев, 100 кг срещу 400. Колкото и да направи Здравко с кобилицата, просто със сигурност ще си осигури място сред най-силните мъже до 105 кг и ще получи квота за Китай.
самия факт, че успява да се изправи и да ходи с 400 кг, просто е невероятен. Здравко продължава да се бори геройски. Да видим 6 метра 48 см. До тук, да видим дали ще може да... ...6 метра 48 см. До тук му стигнаха силите. Доволен е финландския съдия. Определено видя така доста потенциал за леката категория в Здравко. Ярно Хамс. Това е едно от любимите упражнения на Ярно Хамс. Да видим как ще се справи с него. Предполагам, че поне познавайки го като състезател, би трябвало да тича с тези 400 кг. Много добра линейна скорост за Ярно Хамс. Стабилен е. Все пак 3 пъти подред шампион на Холандия, само преди една седмица спечели кръга от световното Гран при Холандия. Невероятно постижение за Ярно Хамс, 20 секунди и 97 стотни. И сега на старт Владо Ризов, който последните месеци много наблягаше както на фермерската, така и на кобилицата, защото те са едни от класическите упражнения за стронгмен, които изпитват силата на състезателите. Владо Ризов ще даде всичко от себе си. Обикновено е доста бърз. Добра линейна скорост за Владо Ризов. Добре пази равновесие. Може би още малко увереност му трябва, но ще завърши Владо Ризов. Просто той се е мобилизирал на 100%. Да, 29 секунди 88 стотни, много добро постижение. Особено на тежест от 400 кг, която рядко се пуска дори на такива престижни форуми. Наистина много тежко състезание в София. И сега Агрис Казелникс, един от лидерите в днешното състезание. Той буквално пребяга тези 25 метра, 17 секунди и 55 стотни. Първо време за Агрис Казелникс. И сега Яни Иликайнен, финландския състезател, 2 метра висок, 165 кг, най-силният мъж на Финландия. Да видим как ще се представи. Доста добра линейна скорост, но бягат му малко, разлюляват го килограмите, но успя да ги укрути той. Невероятно постижение, 17.55, първо време до момента. Но все пак имаме още двама състезатели, които са едни от най-силните в света в момента. Да видим какъв ще е отговора на сърбина Ервин Катона. Грешка допусна Ервин Катона, определено позволи доста да се клати. Тежестта не успя да я балансира, това доведе до изпускането. Да видим дали ще успее да я задържи до момента. За малко щеше да го събори, успя да се пребори, но това му костваше ценни секунди 21 секунди и 12 стотни за Ервин Катона. Определено може би можеше да е по-бърз. И сега лидера до момента Робърт Шепански, поляка, който е номер 1 не само в родината си, ами набира сериозна скорост и за световната купа. Не ги усеща тези 400 кг. 17 секунди 12 стотни, буквално пребяга 25 метра с 400 кг. Както знаете, когато за штангата застане български участник, публиката е нашия втори играч. Здравко Занев стартира пръв в четвъртата дисциплина локлифт. Здравко прави опит на 120 кг.
състезателите ще имат право на 3 опита, като всеки избира тежестта, от която да започне. Нашите състезатели започват от 120 кг, което е минимално разрешената